публиката се чува, ама стадиона празен. Ех, след славния матч на Олд Трафорд, армейците отново искат да покажат силата. Този път на родна земя. Най-славният тим на България се изправя срещу Атлетико Мадрид в поредна евросладка. И пожаеш за майката. Един път ще такова. Кът са на Контиш, на кого я даде там бе, Капут? Най-търпото направи пътива. Топката за крак ти идва, ти с глава тръгваш да я подаваш. Молдата! Ти ко снимаш ли, мама? Да! Някакъв гол. И от тук